Здравейте, дами и господа! Пред вас е списание идеи. Сега не знам как го виждате. Промених му главата отгоре. Ето това тук сложих част от списанията, които до сега са се появили. Да не е много така една част, малка част, поне да се види външния вид на списанието, макар че ето тук го има. Така, и в последно време промених концепцията. Виждате ли, списанието, онлайн изданието на списанието, слагам неща, които смятам, че имат отношение към духовността. Всякакви. Ето ги тук сега всичките книжки. Виждате ли ги колко са много? А пък това са моите книги. Хайде да си направя куриците. Вижте, да си направя малко реклама. Хайде бавничко, така ще ги предвижда пред вас. Който иска, може внимателно да ги види. Ако изобщо някой го вълнуват книги в днешно време. Това е последната книга, която издадох. Раждането на личността. Има една поредица от книги за образованието накрая, учебни помагала и прочее, и някои по така, как да кажа, по, не смея да кажа фундамент, книги, които са нещо като монографии авторски, по чисто философски теми, разбира се. Така, сега аз това клипче реших да го направя с една така друга цел. Знаете, обикновено правя актуални политически коментари, коментари на ситуацията, в която се намираме, търся най-важни моменти, по които да кажа кое според мен е разумното разбиране или решение на въпросите. Сега обаче искам да направя нещичко, което е от една моя поредица, която до този момент се съм я правил в писмен вид, в текстови вид. А сега пък за първи път решавам тази поредица се да бъде на видео, решавам за първи път. Тази поредица я наричах условно, нали, дневник на учителя. Дневник на учителя. Понякога съм я наричал дневник на философа. Дневник на учителя бунтар. Бунтар също съм я наричал. И тя даже някои неща съм издавал от нея. Описвам си какво ми се случва в живота. Един учител си прави своя дневниче, всякакви такива и прозаични неща, какви така изпитания ме постави живот. Сега обаче ситуацията, в която се намирам, ще ви кажа нещичко и съм пак поставен пред избор, както всеки от нас е поставен пред избор. Макар че съм на 61 години, ето този избор е в някакъв смисъл фундаментален. Никой не знае още колко ще живее. И една година, и половин година, да и няколко месеца, и няколко дни пак можеш да ги преживееш по пълноценно и да направиш нещо, което има по-голям смисъл. И сега аз в каква ситуация съм поставен? Знаете, че цял живот бях учител и същевременно пишех книги. Това ми беше основното занимание. И съм се старал, нали, да бъда учител, от който учениците имат полза. Биха нещо постигнали благодарение на мен, нещо значимо за техния живот. Така съм разбирал нещата. Но както и да изгониме мутренската, мутрогербовашката власт ме изгони от образованието. И аз в момента, за да се прехранвам, някак работя като пазач. Получавам минимална заплата. Но ето в тази ситуация, от 3 години съм така, в тази ситуация мисля какво да правя и,
И сега се стигна до един такъв възлов момент, ето на 61 години от живота ми, навършени. 62-ра карам. Вижте какво се получава. Аз преживях това нещо, уволнението ми от образователната система, изгонването ми, остракирането ми, превръщането ми в дисидент. И сега не мога, въпреки всички опити, не мога да се върна. Но аз упорствам, защото приех това нещо, изхвърлянето ми, изритването ми по мутренски начин от системата, го възприех като и несправедливо, и безчовечно, и обидно, и така нататък. И за да се възстанови справедливостта, правя всичко възможно да се върна и последните 2-3 години. Ако, дай Боже, нали, човек не знае колко ще живее, но 2-3 години да си, на финала на живота си да си бъда пак учител, след като цял живот бях учител. Вода борби за това нещо, за до този момент напълно безуспешни. Вчера ми се обади един мой приятел, живее в София, със студент, познаваме се от 40 години става, от как се познаваме. Бил съм на 21, когато заминах в Русия да уча и тогава се запознах с него. Във влака за Петербург се познах с, запознах с този човек. И до ден днешен сме приятели. И от време на време се чуваме, понякога се виждаме, опитвахме някои неща да правим заедно. Издаваме списание, ето това списание Идеи заедно. Та, той много активно участва в създаването му. Един от двамата основни създатели е той. Та, той ме пита как си, какво правиш, как живееш. Казах му накратко и той ми каза следната мисъл, че по негова преценка, понеже тък му не знаем още колко ни остава живот, ние сме смъртни и сме временни същества на тая земя. Казва, според мен главното е остави всичко друго, тия борби, да се връщаш, да ставаш учител, да си работиш по професията, остави го това, еми вземи времето, което ти оставя, го използвай най-пълноценно, за да напишеш някоя книга. Може би Бог ти е дал това време, именно с цел и тия изпитания, на които те е подложил Господ, може би са точно за това, за да преосмислиш и последните години, имайки тия възможности сега, като си, нали, извън образованието, да седнеш и да напишеш някоя книга, да кажеш нещо ценно, защото това остава, а пък всичко друго е, как да го кажем, суета на суетите, временно, мимолетно, то се разпада, остава само прах. А истински важното, значимото е, нали, в сферата на духа да направиш нещо, да кажеш някаква истина на хората, не на човечеството, хайде на човеците. Ако звучи много много помпозно да кажеш на човечеството, да оставиш, да кажеш някаква истина. Седни и пиши, пиши, бе, човек, пиши. Това ми каза той. Аз му възразих и му казах, добре ден, но, нали, другата задача на философа е да работи с млади хора, да общува с тях, да им помага да станат пълноценни личности, а те това ми го забраних. Той каза, ти цял живот си работил, това каквото си могъл си направил вече, остави го това. Освен това ми каза, че, нали, сред младите много голяма рядкост е някой ученик, дето може да възприеме нещата истински и вярно, по-голямата част просто не им е дадено и така нататък. Имам друг приятел пък, който ме съветва точно обратното, че моята работа е да бъда учител, да си върша работата, защото това го умея най-добре. И той ми настоява пък, прави всичко възможно да се върнеш. Като учител, твоето място е там. Ето ги двата варианта. Пиши книга, книги, може една книга, може половин книга, но пиши. И второто, бъди учител. Тие две неща, двама приятели
ме съветват коренно различни. Макар че се и допълват някакъв смисъл. Аз цял живот съм ги допълвал тия две неща. Мога да бъда и учител и да пиша, обаче все пак много време енергия се разпилява, когато си учител. А за писане трябва да се отдадеш изцяло. Тук е прав първия мой приятел. Втория също си има своята правота. Кой е по-прав? Ето аз мисля. И третия вариант, който е, който пък един от тия двамата приятели, хайде втория, ми казва, че ако не успееш да се върнеш в училище, твой дълг е пък да се захванеш с политик. Стани политик, защото в момента ситуацията е такава, че хора като теб, с известен, нали, опит, с някакъв морал и прочее, които не са се отцапали, нали, в тия 30 години, някои се отцапаха много, а такива хора, които теб, дето не са се изцапали и имат нужния ресурс, трябва да, в този решаващ момент ще бъдат най-нужни на обществото, ако се захванат и ще свършат най-добра работа, ако станат политици. Ето сега, да се върна като учител, да се отдам на писането или да стана политик. Три неща и трите са важни. Сега, то не става така, примерно, да взема, да разигравам нещо като жребий, да хвърля и да видя което изтегля, защото което ми е при сърце най-много. Честно казано, между нас казано, най-при сърце ми е раздвоен съм между учителстване и писане. Аз разбирам колко е хубаво и важно да седна да пиша, колкото имам до последния дъх. И да, ако имам нужното съзнание, нужните идеи, защото пък човек на стари години, то писането е много и трудна работа, особено да напишеш хубав, сериозен текст. Мисля, че имам известни така способности в тая посока. Учителстването пак иска пълно отдаване и вече сякаш малко, така, как да кажа, вече не съм толкова млад и пак бих имал, пак би имало смисъл, това са 2-3 години, много млади хора мога да им повлияя и да им помогна. И така, доста съм раздвоен между тези двете, а пак от друга страна разбирам, че наистина е прав той мой приятел, който ми казва, че и огромен смисъл би имало и полза, така да се каже, за държавата, за града, ако се отдам на политика. Обаче аз, ако се пак отдам, на времето съм бил известно време нещо като политик, кмет бях и доста активен в политиката за една-две години и след това се отказах, за да се отдам на учителстване и на писане. Значи цял живот съм тия три неща, защото философите, между другото, винаги са се интересували и от политическия живот, и от това как да помогнат, да повлияят на нещата, да се развиват във вярната посока. Цял живот тия три неща са се при мене преплитали, са се пречили понякак. И аз никога не съм, сега може би това е една от причините да не съм постигнал някакъв, как в разпространения смисъл, някакъв по-значим успех. Ако се бях отдал само на писането, може би щях да напиша хубави книги и щях да съм постигнал известен успех там. Ако се бях отдал само на учителстването, то между другото писането много помага на учителстването, може би пък и като учител щях да стана така много сръхдобър, така да се каже. И ако пък се бях отдал на политиката, може би щях да стана и голям политик и така допринесъл с нещо. Дали голям това, нали, смисъл, велик, голям, това е всичко въпрос на преценка. Има всякакви политици. Такива работи, сега аз мисля по тия три неща. И сега вас да ви питам, да ми кажете кое е по-доброто.
доколкото ме познавате. И все пак аз трябва да го реша този въпрос и аз ще го реша някак. Най-ми е при сърце писането, много. Вярно, мога да си продължа да си работя и като пазач, някак си да се живее трябва, защото пък от писане човек не може да се храни в нашите условия. Имаме тук много книги, видяхте ги колко много книги не се продават. Ето и с писанията не се продават. Аз съм се опитвал по този начин, освен за да имам време за литературен труд и да се отдам изцяло, аз съм издавал тия книги и с такава надежда, да мога да си осигуря известна самостоятелна свобода и да преживявам някъде, някак с писане. Това не се получава. Учителстването ми пък помагаше някак си да живея и за да мога и да пиша. Но учителствайки не можеш да се отдадеш изцяло на писането. И по тази причина няма да направиш това, което би направил, ако се отдадеш изцяло. Нямам тия възможности финансови и прочее да се отдам изцяло на писане. Нямам спонсори, нямам много читатели и така нататък. Виждате в колко странно положение съм и занимавайки се с няколко неща основни, ето и в политиката не съм постигнал кой знае какво. Сега, ако се отдам на политика, ще страдам за писането, знам, нали? Човек, решавайки едно, се отказва от всичко друго и съжалява, каквото и да направиш, ще съжаляваш. А и трите едновременно да ги правиш, това означава и трите няма да ги правиш добре и истински. Ето това исках да ви кажа, какво мисля, ми то, каквото съм решил, то ще се разбере. Ще се разбере, да. Поне от учителството мога да се откажа и да се отдам или на писане, или само на политика. Пак дали си имам сили, защото и политиката е изтощаваща работа. Май ми остават само сили вече за писането и може би това е най-разумния вариант. Толкова, до нови срещи. Всичко хубаво и бъдете здрави!